أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ще продължа да спомена събития, които се споменават при битката в Хебър. Имало е преговори с хората на Тайма. Тайма беше известен град от Медина по пътя за Сирия. Когато хората от Тайма чуват за събитията на Хебър, вместо да се противопоставят на ислама, те изпращат представител при мюсюлманите, за да преговарят за мирен договор. Светия пророк салалаху алейхи ва салям прие това и даде разрешение на евреите от Тайма да останат в земята си с своите неща. Разказва се, че светия пророк салалаху алейхи ва салям се е върнал от Хебър. Той вървял цяла нощ. Когато се е почувствал уморен, той поставил лагер близо до Медина и помолил Хазрат Билал разиалlahu да се увери, че нещата всички са наред и че сутринта да се събудят за сутрешната молитва. Хазрат Билал разиалlahu не успял да се събуди, нито да събуди никого, включително и светия пророк салалаху алейхи ва салям. И светия пророк салалаху алейхи ва салям се събудил, когато слънцето вече беше изгряло. Светия пророк салалаху алейхи ва салям се събуди, когато слънцето вече беше изгряло. И светия пророк салалаху алейхи ва салям тръгнал със своите сподвижници и след кратко време спрял, за да поведе мюсюлманите в сутрешната молитва. Защото Аллах е казал: съблюдавайте молитвата, за да ме споменавате. Тогава светия пророк салалаху алейхи ва салям казал, че ако някой
забрави да отслужи молитвата. Тогава трябва да я отслужи веднага, щом си спомни. Тъй като Аллах е заявил, че молитвата трябва да бъде установена за неговото възпоменание. Това събитие е записано на различни места и във връзка с други битки и събития. Някои разказват това във връзка с Табук или Худейбия. Когато се връщаха от Хебър към Медина, сподвижниците издигаха глас, прославящи Аллах, и след това светия пророк саллаллаху алейхи ва саллям ги инструктирал да използват нормална сила на гласа си, тъй като те не призоваваха никой, не призоваваха някой, т.е. който и да е, а съм Аллах, и който е глух и далечен, а по-скоро призоваваха този, който е всечуващ и вечно присъстващ. Светия пророк саллаллаху алейхи ва саллям казал на един сподвижник: да не искате ли да ви информирам за едно листо от листата на рая? Спътниците отговорили: да, разбира се, пророк на Аллах, кажете ни. И тогава светия пророк саллаллаху алейхи ва саллям отговорил, като рецитирал: ла хаула ва ла кувата илля биллах. Няма сила да избегнеш греха или да направиш добро, освен чрез Аллах. Тоест силата е единствено на Аллах. Има различни разкази за това колко дълго светия пророк саллаллаху алейхи ва саллям е останал в Хебър, и някои предания споменават, че светия пророк саллаллаху алейхи ва саллям е останал там 6 месеца, докато други споменават 40 дни, но повечето разкази клонят към по-малкото време. Битката при Хебър е донесла много ползи за мюсюлманите и ислама. Например, околните арабски племена, които някога са правили заговор срещу ислама, се оплашили и започнали да предлагат продължителен мир и дори приели подчинение.
така приели подчинение на ислама по същия начин в резултат на Хебър. По-голямата част от еврейската власт в Арабия бе елиминирана и тогава победата при Хебър също доведе до по-добри условия на живот в Медина. Записано е, че след тази битка за първи път жителите на Медина са успели да започнат да се хранят до насита. И има едно друго събитие, което се споменава в историята, която е известна като събитията на Даат ал-Рика. И това събитие е известно с името Даат ал-Рика, защото в района, където се проведе тази експедиция, имаше дърво или планина, наречена Даат ал-Рика. Друга причина е, че между 6 души имало само едно еждитно животно, и което всички те споделяли, и заради ходенето по каменист терен, краката на сподвижниците до ногтите им бяха наранени и така те завързваха парчета плат на краката си, които са известни днес като река. Според исторически разкази, тази експедиция се е състояла през 4 или 5 хиджри. И имам Бухари обаче е поставил това в 7 хиджри, след завладяването на Мека, което изглежда е най-приемливата дата. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разиранху също споменава, че тази експедиция е през 7 хиджри. Една от причините за тази експедиция е, че има хора, които ще извършат грабеж по пътеките в Нанч и притесняват минаващите. Те не оставяха на едно място и беше трудно да ги хванат. Светият пророк салалаху алейхи ва салям решил да предприеме едни решителни действия срещу тях. И по подобен начин, друга причина бе, че един човек е дошъл с търговски стоки в Медина и хората от Медина ги купили от него. Той ги информира, че събират армия срещу тях и светия пророк се научил за това и така той започнал подготовка за пътуване. Някои са казали, че поради различни обстоятелства се събират на това място и друго име е това Затул Хов, т.е. Салатул Хов, т.е. нарича се мястото, където молитвите се състоявали в време на страх
защото тогава, според обстоятелствата, дните бяха доста застрашени от враговете и молитвите, като се състояваха, тогава бе най-рисковано от нападение. И това се с различните исторически разкази се споменават, че това се е случило през 4 или 5 хиджри, но имам Бухари казва, че това се е случило през 7 хиджри. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разиланху също споменава тази експедиция, че това се е случило през 7 хиджри. Една от причините за тази експедиция е, че има онези дни са имали такива групи хора, които извършваха само грабежи по пътя към Надж и обирали минаващите. Те не оставаха на едно място и така бе много трудно за светия пророк Сасалам да ги хванат. Но светия пророк Сасалам решил да предприеме едни решителни действия срещу тях. И по подобен начин, друга причина бе, че един човек дойде с търговските стоки в Медина и хората от Медина ги купиха от него. Той ги информира, че Бану Анвар и Бану Талаба събират армия срещу тях и когато светия пророк салалаху алейхи ва салям научил за това, той започнал подготовка за пътуване. Светия пророк Сасалам е тръгнал с между 400 и 800 сподвижници и от тях светия пророк Сасалам разположи на различни места по пътя и всички от които докладваха, че не са намерили армия при достигането на Нахал. Те избягаха в планините и от Нахал светия пророк Сасалам продължил към Датал Ръка, където мюсюлманите се срещнаха с армията на Гатуан. Но нямаше битка, въпреки че заплахата от битка остана, тъй като това състояние на потенциалната битка продължила и дошло време за молитва и светия пророк салалаху алейхи ва салям предложил молитвите. Това налага една група хора да кланят половината молитва за светия пророк салалаху алейхи ва салям и след това да се сменят с втората група, това е Салатул Хауф. И за втората половина от молитвата, докато групата, която не е кланяла молитва, е стояла на стража. И през това време, в такова състояние, така се извършва молитвата, за да враговете не нападат. Но Хазрат Джабир споменава, че светия пророк Сасалам е ръководил Зохар намаз и неверниците, т.е. враговете, решили точно тогава да нападнат мюсюлманите.
Хазрат Джибраил е известил Светия Пророк Селам, че тези врагове по коя молитва ще нападнат мусулманите. И по този повод се споменава за човек, който напада мусулманите. Сега, в днешно време има и някои недоразумения относно Салат ал-Хауф, че как се е случило и защо се споменава Салат ал-Хауф, т.е. молитвата, извършване по време на страх. По този повод се споменава за човек, който напада мюсюлманите в една нощ, която духали много силни ветрове, и Светия Пророк Селам попитал кой ще стои на стража до палатката му. Хазрат Аббад бин Башир разиянху и Хазрат Амар бин Ясир разиянху излязоха напред за тази задача и решавайки да си поделят задълженията през нощта, докато Хазрат Аббад разиянху отправил молитва, човек от врага видял възможност и изстрелял стрела към Хазрат Аббад, която го поразила. Той не наруши молитвата си, по-скоро извадил стрелата и продължил да се моли. След това отново имаше друга стрела, изстреляна към него, която той извади, но този следващ път имаше много кръв и той завърши молитвата си и събуди Хазрат Амар. Като видя състоянието му, Хазрат Амар попита защо не го е събудил по-рано. Хазрат Аббад му каза, че рецитирал сура Ал-Кахф в молитвата си и не е искал да прекъсва рецитирането си. Такава беше необикновената връзка, която сподвижниците имаха връзка с Аллах и споменаваха своите молитви. И така Хазрат Аббад извършваше своята молитва и не е събудил Хазрат Амар през това време. Не ги притесняваше, че са ранени и че живота им се застрашава, а просто имаха такава силна връзка с Аллах. И след 15 дни Светия Пророк Селам се е върнал към Медина. Светия Пророк Селам тръгнал да се върне в Медина. Записано е, че Хазрат Джабър по това време на тази експедиция се случили някои чудеса. Едната е известната случка, която е следната. По време на пътуването Светия Пророк Селам си почивал под една сянка на едно дърво и окачва меча си на един клон. Както съм споменал и в началото, че тези събития има някои чудеса.
Хазрат Джабир споменава това събитие, че ние пътувахме със светия пророк Селам и беше станало време за обяд. Светия пророк Селам отишъл да отпочине под някое дърво и почивайки под сянката на едно дърво, поставил своя меч на един клон. Сподвижи се разказа, че всички те също са си почивали и са се събудили, за да видят, че Светия пророк Селам ги вика. Когато стигнали до Светия пророк Селам, те намерили бедуин, т.е. някакъв си човек, който е седнал до него, и Светия пророк Селам им казал, че бил взел меча си, докато спял, и когато се събудил, го намерил да стои над него човек с този меч. Така този враг го попитал: сега кой ще те спаси от мен? Светия пророк Селам отговорил, казвайки: Аллах. След това този враг върнал меча обратно на мястото, откъдето го е взел, и Светия пророк салалаху алейхи ва салям не го наказал по никакъв начин. И има много подобно предание, където човек и противниците на ислама намерил Светия пророк салалаху алейхи там. Той е застанал над него, един човек е застанал над Светия пророк с меч и го попитал: сега кой ще те спаси от мен? Светия пророк салалаху алейхи ва салям отговорил, най-спокойно отговаряйки: Аллах. И след това мечът паднал от ръцете му, който Светия пророк салалаху вдигнал и попитал: сега кой ще те спаси от мен? При това човекът отговорил: никой. И така той си закле никога повече да не се противопоставя на ислама. Имало е събития, свързани с една птица. Един от спътниците взел малко птиче и майката на птицата дошла пред спътника. Тогава онези, които гледаха, Светия пророк Селам попитал защо са били изненадани, когато тази птица е дошла да спаси своето. Светия пророк Селам казал, че със сигурност Аллах има дори повече милост към вас, отколкото тази птица е проявила към своето дете. В друго събитие се споменава примера на човекът, който е вдигнал меч срещу Светия пророк Селам. Вдигайки ръка с меч,
След като видял отговора на светия пророк Селам и видял неговото възражение, мечът падна от моите ръце и аз тогава разбрах, че наистина този човек е необикновен човек и има някаква сила в него. И така се възпрях от всякакъв вид действия. Така, примерът за тази птица, хората се очудили, че как голямата птица се върти около човека и пада и става, падайки, ставайки и търсейки своето дете. Светия пророк е казал, че Аллах има по-голяма милост над вас, дори по-голяма от тази на тази птица. Разказва се в едно събитие друго, че по пътя за Датъл река една жена довела детето си при светия пророк Селам и казала, че той е поразен от лудост. Светия пророк салалаху алейхи селам поставил благословената си ръка с слюнка в устата на момчето и казал, че никога повече няма да преживее пристъпи на лудост. И от този ден нататък той бил излекуван от тази лудост. По време на тази експедиция имало и една случка с 3 яйца, които светия пророк Селам наредил да бъдат сварени. Те бяха донесени в купа, която светия пророк Селам и сподвижниците изядоха до насита. И когато всички ядоха, яйцата останаха в купата, сякаш не бяха докоснати. Докато се връща от тази експедиция, светия пророк салалаху алейхи ва салям, една камила дотича, докато виеше. Светия пророк казал, че камилата се оплаква от собственика си и че през последните няколко години собственикът ѝ не вземаше никаква работа от нея и сега възнамерява да я захоли. Светия пророк Селам помолил Хазрат Джабир да доведе собственика му и Хазрат Джабир каза, че не знае кой е собственикът. Светия пророк Селам каза, че камилата ще го отведе при собственика си и така е станало. Когато собственикът бил доведен, светия пророк Селам поискал да купи тази камила и след като направил това, светия пророк Селам оставил камилата да пасе свободно в
самата मैं उस तरफ гора. गया लेकिन मुझे ऊँट ना मिला। मैं वापस आया, मैंने दोबारा इसी तरह कहा, मैं दोबारा गया, आपने दोबारा मुझे उसी तरह फरमाया। कहते हैं मैं दोबारा गया लेकिन मुझे ऊँट ना मिला, तो मैं वापस आ गया। इस पर आपने शफकत फरमाते हुए कहा चलो मेरे साथ चलो। आप मेरे साथ चले, यहाँ तक कि हम ऊँट के पास गए और आपने ऊँट मुझे पकड़ा दिया। इनके सुस्त ऊँट का भी एक वाक़या मिलता है इसी गज़वे की बाबत। जाबिर बिन По अब्दुल्लाह ने नबी тази कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ експедиция по मेरा това ऊँट सुस्त време हो गया светия कि пророк नबी सल्लल्लाहु अलैहि салалаху वसल्लम алейхи ने ва салям फरमाया инструктира Хазрат ए Джабир जाबिर да обяви, че अर्ज़ किया всеки कि трябва да फरमाया क्या हुआ। मैंने अर्ज़ взима किया मेरा ऊँट абдест सुस्त हो गया और वो थक गया и शायद, светия пророк салам आप беше सवारी से информиран, उतरे। че сред फरमाया क्या तुम्हारे पास पानी है। сподвижниците मैंने जवाब दिया जी हाँ। няма मैं нито पानी една निकाला капка लाया вода कि आपने и светия пророк वो पानी салам инструктирал да उससे се ऊँटनी के सर और कमर पर छिड़का। провери мехът с вода на определен спътник, फिर за да се फरमाया види मेरे дали साथ в него е останала ऊँटनी की вода. सोटी दो एक। मैंने Когато फरमाया беше проверено, имаше много малко फिर इस вода, तरह कहा कि मैंने останала в छड़ी काट के दी आपको। обвивката на बहरहाल आपने कुछ ज़रबें लगाई उससे това, उस ऊँट को और अपनी अपनी छड़ी से उसे а, खींचने लगे। на मैंने тази फरमाया част. सवार हो जाओ। मैं सवार Това हुआ, беше донесено на ऊँट उस पर светия गया। пророк Сасалам, मैंने тази ऊँट को देखा कि वो като इतना част, तेज़ हो गया нещо като कि अब मैं бутилка, उसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से който पूछता हूँ। държеше смеха с вода बयान करते हैं कि मैं हजूर и се सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से молеше पूछने и लगा той го तो आप натисна. उससे बातें करने लगे। След това го आप पूछने върна लगे и поиска कि क्या तुमने शादी कर ली по-голяма है। част. तो मैंने अर्ज़ किया जी हाँ। След това светия пророк फरमाया Сасалам कुंवारी से या बेवा से। अर्ज़ किया разперил बेवा से। फरमाया तुम नौजवान ръцете си क्यों शादी नहीं की, तुम и नौजवान हो। उसने ги फिर इससे поставил на अर्ज़ किया। дъното, मैंने अर्ज़ किया कि मेरी казал वालिदा на Хазрат Джабир जाबिर के वालिद да излезе शहीद हो गए थे, उनकी 7 बेटियां थीं। каквито капки вода са останали, कहते हैं मैंने कहा докато बहनें हो, произнася името на मैंने Аллах. सोचा Затова कि Хазрат ऐसी औरत से Джабир शादी करूं जो उनकी излял खिदमत करे капките और उनका вода ऊँट върху चुने, ръцете си на светия пророк परवरिश करे। Сасалам, फिर които आप бяха सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने в फरमाया अब तुम घर पहुंचने वाले हो, тази част जब पहुंचो तो и अक्लमंदी से след това नसीहत सिखाओ। започнало да тече от пръстите му като नसीहत поток, फरमाई। докато फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि цялата वसल्लम ने част अर्ज се е किया напълнила क्या तुम अपना ये и ऊँट хората मुझसे дойдоха и मैंने пиха कहा от जी। водата и се напиха आप до सल्लल्लाहु अलैहि насита. वसल्लम ने वो मुझसे एक औकिया चांदी पर खरीद लिया। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे पहले मदीना पहुंचे और मैं अगली सुबह पहुंचा। हम मस्जिद में आए तो मैंने आपको मस्जिद के दरवाजे पर पाया। आपने फरमाया आप पहुंचे। मैंने अर्ज़ किया जी हाँ। फरमाया अपना ऊँट छोड़ दो और मस्जिद में जाकर 2 रकत नमाज पढ़ो। चुनांचे मैं अंदर गया और नमाज पढ़ी। फिर आपने हज़रत बिलाल से फरमाया इसे एक औकिया चांदी तोल कर दे दो, वही ऊँट की कीमत जो रास्ते में तय हुई थी। हज़रत बिलाल ने एक औकिया दे Разказва दी और कुछ се ज़्यादा। за една камила, फिर मैं वापस चला तो आपने फरमाया която जाबिर को मेरे पास बुलाओ। जाबिर светия कहते हैं пророк मैंने जाबिर को Сасалам बुलाया взел от Хазрат और Джабир नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम една उसे камила वापस कर देंगे और कोई इस и वापसी से बढ़कर और बड़ी светия बात пророк नहीं है। Сасалам е आपने फरमाया अपना ऊँट ले след जाओ। това тази камила е वापसी की била बात नहीं है। подарена на светия बल्कि на हज़रत जाबिर की तरफ से Хазрат ज़बरदस्त Джабир उन्हें ख्याल था कि ऊँट वापस и освен камилата, वापस करनी която पड़ेगी। му бе подарена, आपने फरमाया също му कीमत бе भी रखो подарена और и ऊँट भी रखो। част от пари. आपने ऊँट की कीमत वापस नहीं ली। И след това светия пророк Салам казал, след като घोड़े से पानी की बहुत ज़्यादा होड़ थी। минала случката с камилата, हज़रत जाबिर казал बयान करते на हैं Хазрат Джабир, че да извести на रसूलुल्लाह всички, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किसी да भी वज़ू के लिए ऐलान करो който каквато и вода да има, да му я донесат на светия пророк फरमाया Салам, वज़ू करो тъй वज़ू करो। като нямало вода между मैंने хората, लोगों को ये ऐलान तो कर दिया। за да अर्ज़ вземат किया абдес. हज़रत को अर्ज़ किया कि काफ़िले में पानी का कतरा भी नहीं पाया। Така मैं и वापस един आया казал, че аз имам много आपने малка फरमाया част вода в जाओ себе си. जाओ और Свет देखो क्या उसकी मश्क में पाया। Хасрат Джабир कहते отишъл हैं कि मैं и वहाँ взел गया от този और човек उसमें тази малка उसके част बर्तनों में вода से एक के и मुंह я предостави на पानी रखा светия था। пророк салалаху алейхи ва салям. अगर मैं उसे उडेलता तो उसकी खुश्क जगह उसे पी जाती।
इतना था कि वो निकलना ही मुश्किल था उसमें से। फिर मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, इस मश्क के मुंह में मैंने सिर्फ एक कतरा पानी पिया Аз не знам тогава светия пророк съм какво е казал в ръцете си, докато е държал आपने फरमाया उसे मेरे पास लाओ। मैं उसे тази част с водата, आपने उसे अपने हाथ में पकड़ा। но след като ми каза, че изсипи тази вода в моите ръце आपने उसे अपने हाथ से и दबा тази вода падала в един съд, फिर но така е падала в този съд, और फरमाया, че जाबिर сякаш एक е टब लाओ। започнала да тече आपने उसे आपके някакъв सामने извор टब ला के от вода. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टब में इस तरह हाथ उठाया, और इस तरह फैलाया और अपनी उंगलियों को शादा किया, यानी कि И така टब में всички прочели और उसका Бисмилlah तह तक रख दिया। и започнали да взимат абдес от पहले सामने този से съд. लाया, फिर नीचे तले तक ले गए अपना हाथ और फरमाया, जाबिर लो और मेरे हाथ पर उंडे लो और बिस्मिल्लाह पढ़ो। जो भी कतरे हैं पानी के मेरे हाथ में उंडेलते जाओ। मैंने उसे आपके हाथ में Така светия пророк Сасалам казва на Хазрат Джабир, че кажи на всеки, който има нужда от вода, दरमियान पानी चश्मे की нека तरह да पहुंचा дойде и да се възползва यहाँ от तक тази वो भर вода. गया। आपने फरमाया, ए जाबिर, हर उस शख्स को И फरमा тогава светия пророк पानी की Сасалам जरूरत है। извадил ръцете си वो от कहते този हैं, съд. लोग आए, उन्होंने पानी पिया, यहाँ Това तक कि са वो सैर हो गए। कहते हैं कि मैंने कहा, били क्या कोई और जरूरत една है? малка част от тези फिर रसूलुल्लाह чудеса, सल्लल्लाहु अलैहि които светия пророк Сасалам е वसल्लम направил. हाथ निकाला और वो बड़ा Обещания Месия Селам е обяснил, че नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसी तरह के मौजज़ात когато се достигне такова високо ниво на връзка с Аллах, इस दर्जा като खुदा това на светия बाज़ пророк औक़ात Селам, ऐसे ऐसे अमूर सादर е होते हैं възможно да бъдат कि जो बशरी изявени इस्तेताअत से такива बड़े ही чудеса, अज़ीम होते हैं और इनकी които इंतहा изглеждат तक извън човешкия जैसे капацитет हमारे सैयद व и मौला носят в себе си रसूल हज़रत ख़ातमुल оттенъка अंबिया на सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने божествена मक्के के बाहर сила. एक अंग्रेज़ों की И пример फौज за चलाई това е, और उनकी когато किसी दुआ के ज़रिए по से време मुट्ठी на битката при अपनी Бадър, रूहानी ताकत से चलाई, मगर इस मुट्ठी को светия नहीं пророк काटा जा Салалаху सका Алейхи और хвърлил मुखालिफों के шепа камъни, पर ऐसा които се भारी असर превърнаха इसका в असर पड़ा буря, कि कोई उनमें से ऐसा नहीं रहा карайки врага да जिसकी бъде तरफ इसका заслепен असर и न पहुंचा победен. और वो सब अंधों की तरह हो И गए। така Аллах е ऐसी обяснил това в शरासती Корана, निशानी उनमें पैदा हुई когато कि वो заявява पशुओं की и ти तरह не भागने लगे। хвърли, इस когато मौजज़े хвърли, की वजह से а अल्लाह जल्ल Аллах जलालहू беше, इस आयत में който इशारा फरमाता है, хвърляш, който е वमा रमैता хвърлял. इज़ रमैता वलाकिन अल्लाह रमा, यानी जब तूने इस मुट्ठी को फेंका तो तूने नहीं फेंका बल्कि खुदा अल्लाह ने फेंका। По същия начин बंदा светия अल्लाह пророк की ताकत नहीं Салалаху दिखाए, Алейхи Васелам इंसानी ताकत दिखाए, показал много इंसानी чудеса, ताकत का ही дори काम न करे। такива, които не ऐसे бяха ही दूसरा резултат मुइज़ा от हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का директна जो शक्ल молитва, कमर है, а इससे бяха इलाही ताकत проява साबित на हो गया божествена сила कि в कोई себе दुआ си, इसके като साथ नहीं होती, случаите, при които सिर्फ малко उंगली के इशारे से храна जो इलाही или ताकत से вода भरी हुई थी бяха रुकू में आ गया। और इसी направени किस्म के в големи और количества, भी बहुत позволяващи на मौजूद हैं всички जिस хора да ज़ाती бъдат इक़्तिदार के तौर заситени पर и आका हज़रत задоволени. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिखलाए Всички कि इनके साथ подобни कोई दुआ न събития करे। съдържат в себе कई си दफ़ा थोड़े से скритата पानी को जिस сила मुट्ठी में на फैलाया था, Аллах. अपनी उंगलियों को इस पानी के अंदर दाखिल करने से И उसका това नतीजा е क्या हुआ силата на Аллах, कि तमाम който लश्करों, дарява на ऊँटों और घोड़ों ने वो पानी पिया, когото пожелае. फिर भी वो पानी वैसा ही अपनी मिकदार में मौजूद था। और कई दफ़ा दो चार रोटियों पर हाथ रखने से हज़ारों भूखों प्यासों का इनसे शिकम सेर कर दिया, पेट भर दिया। और बाज़ औक़ात थोड़े दूध को अपने लबों से बरकत देकर एक जमात का पेट इससे भर दिया। और बाज़ औक़ात По някой път शोर आप कुएं में Светия пророк Селам е помагал със своите ръце и слунка на नहायत болни, शदीद на слапи, और на बाज़ ранени. औक़ात सख्त मजरूहों पर अपना हाथ И रखकर това е една उनको अच्छा कर दिया। скрита और बाज़ औक़ात сила उनको в जिनके डेले пророците. लड़ाई के किसी सदमे से बाहर जा पड़े थे, अपने हाथ की बरकत से फिर दुरुस्त कर दिया। ऐसा ही और भी बहुत से काम अपने ज़ाती इक़्तिदार से किए जिनके साथ एक छुपी हुई ताकत इलाही मखलूत थी। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम इन्नका हमीदुम मजीद। الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر